Значи ще направим хидравличен тест на спирателен кран DN200. За целта първо сме намокрили сме обилно крана и гумирания клин, за да намокрим контактуващите повърхности между гумирания клин и самото тяло. Сега вече можем спокойно да затворим самия кран, след което да направим хидравличния тест. Покажи само вътре, че сме затворили, или в момента даже затваряме спирателния кран. Така. Сега леко ще затегнем крана, за пускаме помпа доливане. След като се напълни тялото на спирателния кран, което вече се случи, ще пуснем високото налягане. В момента вече сме на 12 бара налягане. И вътре имаме добро хидроскопично затваряне. Няма никакъв пропуск на спирателния кран. Както видяхме на самия клип, успяхме да направим хидравличното изпитване на спирателния екран и по-специално на неговия клин, което по принцип спрямо стандарта се извършва с 10% запас. Ние го направихме с значително по-висок запас. Налягането в етап на теста беше по-високо дори от 12 атмосфери, отиваше на около 13-14. Което е значително по-голям запас от това, което казва стандарта. И реално това е теста, който... Сега ще покажем на клипа и самото разхерметизиране на крана. Ники, покажи отблизо да се види. Да, спирай го.